Искам Ритко да ми го... Искам Ритко да ми го спука. Айде! Искам Ритко да ми го спука. Хареса ли ти вече? Какво? Хареса ли ти? Когато ми казваш така? Да. Много ми хареса. Не ме махай, защото ме нервираш, честно. Ама маленка си, на 16 години. Не съм маленка. С другите говориш, а с мене искаш. Не говоря, ама с 16 годинки, с никого. Така ли? Знаеш колко пъти съм видяла да говориш с непълнолет? Всички ги махам. А чекай ти, с кого си там? Моля? С кого си там? С братовчетка ми. Искаш ли да ми видиш? Да. Ела. Тя не иска, срамува се. А на колко години е братовчетка ти? Моля? Братовчетка ти на колко години е? Тя е на 17. Дай ми я тая малкичко. Ау, с 17 спиш да говориш. Ау, ето я. Здравей, здравей, братовчетко. Моля? Здравей, братовчетко. Вика ти здравей, говори, не дей така. Здравей, това ни е идол. Кво правиш, сестро? Вика ти, сестро, ма говори. Ма тя се срамува. Каза му, вака, искаш Ритко да ти го спука, искаш Ритко да ти го спука. Искаш ли да ти го спукам? Ритко да ти го спукам! Мале! Каза му, вака, ей, Ритко да ти го спука! Искаш ли да ти го спука? Чакай, че не те чувам, писа. Гледам те само лайв. Погледни. Виж. Във плазмата съм. Ние се гледаме в момента. В спална да съм, във плазмата. В плазмата, да. Ама, сти, къде е майка ти, бажда ти, там? Моля? Бажда ти, майка ти, къде е? Баща ми е на работа, майка ми спи. Ама там много... Ти много търсиш майки. Ама там много, като много хора да говорят. В стаята. Много хора говорят ли? Или не, като много хора да има в стаята, така се слуша. Не, само ние сме. Братовчетка ти хубава е. С нея може да говоря. С нея може, с мене може. Ти си малка. Не съм малка, всичко знам, нали ти казах. И какво знаеш? Всичко. И какво е то всичко? Е, са, какво? Ами, какво искам, Ритко? Да ми го спука. Това ли го знаеш само? Да. А имаш ли си Инстаграм? Ритко, не дей да пренабрегваш така, братовчетка ми. Такава голяма фенка ти е, че всеки път, когато ти гледа лайфовете, просто блести отвътре. Мафияжи. Ама чакай, дай малко, братовчетка ти, нека не се страхува. Ма тя се срамува, ама, не иска. Ама аз те виждам като сестра, ти мене като брат. Не се срамувай. Не се срамувам, ти си най-големия гледач. Да. Е, сега братовчетка ти... Аре, гледай ми малко. Ама виждай, искам аз на братовчетка ти да му го спукам. Айде, братовчетка ми, ама тя се срамува. Е, ай, нека, искам да кажа она така. Ритко, спукай ми го. Аре, кажи му. Ама аз много добре знам ти колко гледаш, ей, Ритко. Айде, казвай ми, Ритко, спукай ми кажи го. Кажи го. Кажи го. Ама ти мога да само на братовчетка ми да го спукваш, защото тя те харесва най-много. А ти не ме харесваш ли? Ти не го ли харесваш? Ами харесвам те, но не съм чак толкова лудо влюбена, колкото тя в тебе. Така си. Ама не си влюбена, ама ще ми дадеш да ти го спукам. Ще дадеш да ти го спукам? Не, благодаря. Ай да ти го е пъкна в устата, тия путката майна да ти ева. Не, така. А, не ми дава да му го спукам.